къде са ти... Това не е нашия планетариум обаче. А точно то тук, който ще го прави. Това е идеята всъщност. Това е идеята, това е взето, с това го взимаме и го правим всичкото. Това е плана всъщност. Това е плана, да, по който ще го правим. Лошото е, че имаме само пътуването, нямаше стъгването, защото не можехме да ги направим. Ще ги направим се някога. Нямаше кога. А защо решихте точно по този начин да го правите? Освен, че Виктор Марков ви е дал идеята. В смисъл, това е идеята да бъде планетариум. Планетариум, защото отгоре ще е кръгло. Тук са дървената основа, там това са петърганиците и шестърганиците. Бъдещите! Като гледаш отдолу, гледаш нагоре и виждаш купол отгоре. И самият прожектор като прожектира небето. В смисъл, виждаш над себе си, сякаш виждаш небето. Филмите, които ще прожектира вътре са open source, и сме ги в интернет с позволение да ги използваме. Това ще бъде страхотно. Идеален пример за такъв купол има в София, в Борисовата градина, но не се спомням точно в коя част. Там може да се види идеален пример за такъв вид купол, който е малко по-голям в размер, от който ще бъде тук, но е построен по абсолютно същия начин, с четиръгълници и петоъгълници. Той само че е с метална конструкция и е направен с цел заведение. Да. Обаче още не е осъществен. Но има тази конструкция и действително може да се види как е направено. Който иска, може да отиде да види. По-скоро предлагам тук по-бързо да го направим. Ако го направим тук и тук ще може да се види. Опитвам се да възстановя малка част от това, което бяхме направили с децата. Всъщност това е място много свързано с времето, когато дойдохме в Копривщица. Това ни беше първата идея, първото ни проектче с Ива, да направим кино в Копривщица. И всъщност идеята за киното дойде от тях. Започнахме с още първия ден, когато се появихме в училище. Едно от нещата, които направихме, беше да ги питаме какво искат да променят в града. Какво искат да променят, като им казахме да бъдат смели, а да не преценяват предварително дали това е нещо, което е постижимо според тях или не. И много от тях абсолютно независимо казаха, че в града няма кино и как може в такъв град да няма кино и искат да се направи кино. И след което казаха, че няма как да стане, защото няма кой да направи кино в толкова малък град, никой няма да му се изплати инвестицията, което беше страхотно предизвикателство за нас. От 5 до 10 клас тук имахме помощници. Имаше огромни стари радиатори, които са лично отрязани найден от 10 клас с ъглошлайф. След това тук тази епопея, порязането на радиаторите. Една от нашите координаторки каза, че едно от изискванията за следващите учители на Заедно в час трябва да бъде да могат да работят с флекс и ъглошлайф. Така че това беше голяма кампания. Бяха много ентусиазирани и продължават да ни питат за това и... Продължават да ни питат за това и сме в дълг към тях. За това, че
не осъществихме проекта по начина, по който го бяхме планирали. Но това е, според мен, и добър урок, както за нас, така и за тях, че наистина е изключително важно да завършваш това, което си започнал